Здравейте! Днес бих искал да ви покажа как можете да дадете по-дълъг живот на вашата четка за боядисване, особено в този случай професионални четки, не еднократни четки, които са под 2-3 лева. Поддръжката е много важна. Сега ще ви покажем важните стъпки, които трябва да се осъществят преди да използвате четката за боядисване. Много е важно преди да използвате четката за нанасяне на боя да бъде намокрена самата четка обилно. Сега ще ви покажем. Самия филамент трябва да бъде намокрен обилно, за да попие вода. Попивайки вода не допуска боята да влиза в дълбочина на четката и, разбира се, в самия резервоар на четката, който се намира ето тук. Така поддръжката е много по-лесна и четката трае много по-дълго. Не забравяйте, това са професионални четки. Поддръжката е много по-лесна, не е за еднократна употреба. Ако искате професионална четка за дългосрочно ползване, предлагам тази на Bulgar Progress. Сега ще ви покажем как точно се мокри четката и какъв е целият процес, за да може да я ползвате. Стъпките са: пускате водата. Не трябва водата да бъде много топла. Ако е вряла водата, може да изкривите самия филамент с голяма висока температура. Така че хладка вода или студена, не вряла. Показвам. Намокряте четката хубаво обилно, за да може да попие добре вода. Както казахме, четката има резервоар, в който влиза боя ето тук. В случая вкарваме вода в резервоара и намокряме косъма, за да може да попие вода, да не попива дълбоко боята в самия косъм, а да може боята да остане на повърхността и след това се измива по-лесно. Значи процедурата: напояваме с вода, след това тупаме и изчистваме четката, за да може да извадим водата от самата четка. В случая може да го направите ето така, може да го направите ето така. Това е. Вече четката е готова за използване. Може да я топите в латекса. Благодаря.